да дадете в ателиер, дето се оплакало, да си говори. Защо? Може някой да ми се оплака. То няма нищо. Нищо. Неохраняемите плажове са 53 в Бургаска област. За 10 от тях има осигурено финансиране за водното спасяване през настоящия летен сезон. Областна управа е обявила вече обществената поръчка. Тя е за периода от 1 август до 30 септември за 8 от 10 плажа, а два от тях най-посещаваните, Царево и Царево-Василико и Черноморец, чрез пряко договаряне ще бъде осигурено водното спасяване от 1 юли до 15 септември. Когато има неохранен плаж, който трябва държавата да го обезопаси, да бъде предлаган на най-близкия охранен плаж, защото, пак казвам, ние имаме тук пълен екип от спасители, пълен екип от спасително оборудване. Добре е да има табела с посочен телефон от най-близкия охраняем плаж, за да може при нужда евентуално посетители или роднини надаващи се да сигнализират. Ако от вътрешността на страната бъдат така добри, нали, тези, които имат документ и желание да дойдат на морето, предполагам, че може би се обезпечат тези плажа. Но ако тези хора не пожелаят и си намерят работа, най-често целогодишна, забравете да дойдат. Много от студентите, които завършиха при нас в нашите курсове, след третата година вече тръгат по професионалните си направления. И така, че ги губим, като документи ги имаме, като хора ги нямаме, защото те си тръгват по насоките, в които учат. И голяма част от тези спасители не може да ги ползваме. Затова апелираме към младите хора да се насочат към водното спасяване, тази хуманна професия, да помогнеш на човек в нужда.